Трета част на лудата жена, която вика, че ще викне полицията. И номера е 112. Да. И нали си тя ме удя там, където не би трябвало да ме удя. И почвам да викам. Викнете линейка, но не за мен. След което изваждам, аз имам ножка с мен в момента. В смисъл кръци ми. И изваждам, нали, ножката. Тогава вече тя има за какво да се обажда. Защото съм